И глава раздвижваме. 1, 2, наобратно. 3, 4. Чудесно, назад вдишваме. Надолу издишваме. 2, 3. Чудесно. Хващам рамене. 1, 2, 3, навътре. 3, 2, 1. Чудесно. Вдишвам горе. Център издишваме. Преплитам пръсти, раздвижвам китките. Напред. Отключваме 1, 2, 3, 4, 5. Хубаво китките, защото ще ни трябват. 5, 4, 3, 2, 1. Стискам, опъвам. Китките са най-натоварената зона в йога, в нашите практики. Сигурна съм, че сте забелязали. Само лакти. 1, 2, 3, така че трябва да се грижим много добре за тях, за тяхната гъвкавост и сила, за да не ги натовариме. Дишваме горе и да не им навредим. Издишваме настрани. Лакът назад, няколко движения. 1, 2, 3, 4, 5. Връщам, дишвам. Издишвам наклон. И за 5. 1, 2, 3, 4, 5. Връщам. Център. Сменяме краката. Продължаваме. Дишваме горе. Издишвам, усуквам тяло. Няколко движения. 1. Горе само допирам длани. 2. Връщам горе пак. 3. И 4. Дишваме. И издишваме. Чудесно. Хващаме колене, раздвижваме. Дишвам наляво, издишвам надясно. Наобратно. Котешкия гръб от седеж, готови. Бързи. 5. Задържаме назад. Хубаво изтеглям гръб. Супер. Дишвам горе. Слагам една ръка долу, другата натиска глава. Връщаме се малко към зоната на врата. 3, 2, 1. Сменяме. 3, 2, 1. Горе преплитам пръсти. Издишвам, захупвам главата. Дишвам назад. Захупвам целия гръб. Дишвам горе. Кактус. Център. Чудесно. Продължаваме. 4 страни. Котешкото гръбче.
възглавничка за колене. Десен крак готов. Нагоре. Раздвижваме. 1, 2, 3 наобратно. 3, 2, 1. Пускам крак назад. Раздвижваме напред-назад. Задържам петичка. 3, 2, 1. Връщаме същия крак нагоре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дишвам горе, издишвам към лакът. 1, връщам горе. 2, връщам горе. 3, връщам горе. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Задържаме. Опъваме дори. 3, 2, 1. Връщам крак напред. Ниския напад. Дишвам, задържаме. Пускам долу. Издишвам кучето. Вдишвам дъска. Нежните колене, гърди. Кобра. Куче. Чувствам разликата в крачета. И бавно дишане. Пускам крак по крак. Продължаваме с другата страна, разбира се. При мен ляв крак. Дигам горе. Раздвижваме. 1, 2, 3. Наобратно. 3, 2, 1. Готови? Назад. 1, 2, 3. Задържаме. Връщаме. Нагоре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Стоп. Нагоре и в страни търся лакът. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Задържаме, опъваме. Стегнато стъпало. 3, 2, 1. Връщам напред. Намести ми се коляно. Този път ръце отзад. Издишвам, задържам. Вдишвам горе. Издишвам кучето пак. Вдишвам дъска. Нежните колене, гърди. Оставам долу. Кобра лице ви готови. Лакти близо до тяло. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Задържаме. Пускаме. Оставаме тук. Дишаме. Фокус назад, крак по крак нагоре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Задържаме горе двата крака. Може да пуснем длани долу и чело. Скакалец. Дишаме. 3, 2, 1. Връщаме. Избутваме горе. Куче гледащо надолу. Ляв крак. Задържаме назад.
И от тук вдишваме, търся лакът, противоположни страни. 1. Връщам горе, търся същия. 2. Търся горе, център. Задържаме. 3, 2, 1. И сега пускам. 1. Връщам. 2. Връщам. 3, 4, 5. Стъпало. Завъртам задното. Вдишвам горе. Издишвам. Войн. 2. Фокус към длани. Раздвижваме китките, кръгове. Рисуване с пръсти. Наобратно. И стоп. И вдишвам мирен войн. Издишвам напред. 2, 3, 4, 5. Задържаме. 3, 2, 1. Усучен напад долу. И задното стъпало също е завъртяно. Пускам ръка. Дъска. Катерач. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Стоп. Задържаме дъска, стегнат кръст, длани под рамене. 3, 2, 1. Пускам долу. Оставам долу. Лека почивка. Дишаме. Ръце в страни, цяло тяло нагоре и 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Стоп. Назад пружинираме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Стоп. Преплитаме. Оставяме още малко тук. Връщаме. Избутваме нагоре. Детска поза за почивка. Ембрионче. Може да сложим мудричка отзад, а може и детокс мудрата. Палец и показалец. Тоест среден пръст. Акаш мудра, палец и среден пръст. Дишаме. И ръце напред, кучето гледащо надолу пак. Другия крак. Дали помним кой следва? Колко осъзнати сме днес в своята практика? Колко сме потънали в себе си днес? При мен е десен. Първо задържам назад. Вдишвам, издишвам. Лакът. Връщам горе. Същия. Връщам горе. Център. Задържаме. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5. Стъпало. Пускам. Вдишвам. Войн 2 нагласиме. Стабилизирам хубаво тяло.
Раздвижваме длани. И назад. Готови. Вдишвам горе. Издишвам напред. 2, 3, 4, 5. Задържаме. Завъртен напът. Усочен напът. Усочен нагъл. Вдишвам долу. Издишвам дъска. Катераче 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Стоп. Задържаме странична дъска. Ако ми е много трудно, пускам коляно. А може да комбинирам и двата варианта. Просто застава на пръсти пуснатото коляно. Хоп. И вдигам съвсем леко от земята. Дишаме. Дишвам долу, сменяме. Ако сте се изморили, дайте си почивка, спрете видеото. И след това продължете. Не пресилваме тялото, знаем. Вдишвам долу. Издишвам колене, гърди. Оставам долу пак.